Здравейте, връщаме се след кратка пауза и да ви покажем захарната фабрика. Тя е стара захарна фабрика като замък. Верно, виждаме го. Да, нямаме много информация, за първи път идваме насам. Ще разгледаме заедно. Имате мене, едно дете да учи много история в училище. Ами така, разкажи ни ти така, щом знаеш. За този замък сам дето ти каза, че е захарнопластио. Да, на гръцки. Между другото, Кипър е малък остров, но е разделен на 3 части. В момента сме по-скоро в английската част. Скоро ще се пренесем и в турската част на острова. Ами удари. Пауза удари. Така, закупихме си билети, сега ни дадаха ни безплатна карта за да имаме повече информация. Не, аз ще чета, аз обичам да чета. Добре. Да се отберат. Ще бъде забавно. Това е началото на Кастрото, така пише тук. Моят учител ми е казал, че това е по принцип хубаво нещо, не знам защо. Не знам защо, тук не разбирам защо. Ами, нека да разгледаме захарната фабрика. Тук ми е казал, че... Той да мине отпред. Това маска е хубава. Харесва ли ти? Да. Качваме се. Но, не, 3. И така хора, ние малко объркахме работата. В крайна сметка отиваме в замъка. Захарната фабрика е малко по-надолу. Просто сме в замък. Алилуя! Какво е това нещо? Стар замък. Нали знаеш какво означава това, като видя стълби? Какво означава? Не, там не. Не сега. Mind your head. Why mind my head? I'm short. Тук е живяла. Кому ли са вика? Някой Агиус. Maybe. Защо да се крася? Аз дори не знам как. Трябва да го направиш. Как? Изпей го на камерата да разберат. Йорко, преследваме те. Жорко ще попее малко за картината, да чуеш. Може ли да пипнем? Не. Това е нарисувано. Да? Ти не разбра ли? Не. Аз не мога да стигна догоре. Не, аз ще остана долу. Това ми е... На микрофона. Не, дайте ми раницата, просто са кафети. Какво да направя? Да. В смисъл, аз как да си го закача това нещо? Дръж го в ръка. И внимавай. Май. Тате, по тези стълби знаеш ли кой е ходил? Познай кой е ходил. Ходил е... Как му беше името сега? Агиос Георгиос.
По тези стълби е ходил Агиос и други. И други са ходили по тези стълби. Много Аги са ходили по тези стълби. Аха, ти бързо се качваш. Чакай, бързо се качим горе. Яко. Това е добре. Ама си на натъжението си. Аги, не кран. Ей, акананде. Това наистина е хубаво място. Много хубаво. Виж колко тук е минавала някоя слаба принцеса. Мисля, че... Слаба трябва да е била тук, не е за много пълни хора. Определено. Гледаме и долу замъка. Всъщност е захаропластилото, обаче да. Не е захаропластило. И чакай, има и втори замък тук. Ако има, супер, да отиваме да го разгледаме. Ето, сега това тук е мелницата, захарната мелница. Тук са си правили захар едно време инките. Здрасти! Искам да разгледам по-близо. Аз да влизам ли в Спидерман мод? Ако искаш. Спидерман. Ти може да се качиш по-отгоре. Качи се и виж кой има вътре. Аз не ми се качва просто. Яко. Какво има? Не знам какво ми изглежда на мене. Обаче ми изглежда като нещо тъпо. На мене. Внимавай. Как ме изостави? Внимавай, принцесо. Как ме изостави моят човек? Твоя човек те изостави, със сигурност. Да. Ето тук може да разбере малко повече да... Аз съм първи. Окей. Мине. Най-отгоре какво е имало? Там, където показахте. Имало е... Там пишеше долу, в смисъл аз бях долу, четах в описанието, че има тоалетна, стаи. Естествено. В смисъл там са живели явно. Да. Най-отгоре. Да. Хайде да видим. Да разгледаме, ли? Хайде сега. Кастро, Между другото, това тук са всичките замъци, мисля, които може да посетим. Това е в Пафос има замък в Пирго, има замък в Лимасол, който го има на по-ранни кадри, така да го кажа. И Кастро, и това е Колоси. Ето сега сме на този. Ако искате, може да разгледаме всички замъци заедно. Тъй като имаме и любител на историята, той ще ни разказва малко повече. Това е тоалетната на замъка. Супер. Със сигурност никой крал. Сега да ходим да видим, има още не сме посетили. Нека да отидем в последната част. Има до замъка, има заведение. Едва ли е съществувало, когато са живели инките тук. Ама все пак. Все пак. Кериня. Има замък.
В Териния има замък на турско. Яко. И е много по-голям. И е много по-голям, окей. Ако имаш да разкажем. Ами да разкажем. Значи, в турската част, тя не е била винаги турска част. След като са завоювали Турците турците, едни от най-красивите места на острова са взели. са взели и замъка. Замъка е невероятен, за който ще разкажем, когато го посетим заедно. Ние вече сме ходили веднъж там. Много е хубав. Да, и е много приятно туристическо място. Турците са успяли да предизвикат интереса на туристи с цени и с забележителности. Какво да кажа друго? Да. Вижте, още по-хубаво дърво. Това ще е някаква история, ще има дървото, да я разкажа. Естествено, че има. Тук е... тук е онова дърво. Как му беше името и аз забравих, обаче си спомням. Обаче му забравих историята. Обаче само го помня. Ходи. Да разкажем, Агапи, дървото е на 200 години. Опа. Това розево се казва това дърво. На 200 години, 26 метра е. Уникално е. Просто 200 годишно дърво за първи път виждам. 200 годишно? Да. Супер! Мисля, че не трябва да сме дуга. Бягай. Защо? Не знам, бягай. Здравейте! Намерих тухла. Смисъл, тези дупчици са яки. Кои дупчици? Виж, има една дупчица и там. Това са храупи. За... Храупи? Да, там се приютяват животни. Окей, това вече не съм го знал. Има... Чувай, цвенце. Чакай, тук. Айде. Това е задната част на замъка. Let's go. Чакай, аз искам, маха се. Ако някой не отвори, ще е много странно. Има ли някой вътре? Аз ще избягам, ако отвори някой. Не, аз знаеш какво ще направя? Не искам да знам какво ще направя. Аз го обичам това микрофонче. Много е хубаво. Забавно ли ти? На мен много ми е забавно. Това виждаш ли го е там? Кое? Дървото! Да. Много е красиво. Това е маслиново дърво. Чакай, да, тук са беряди маслини. Мисля, че това ми е говорил учител ми по история, за това също. От тук Рапунцел се изпуснала косата. Рапунцел! Ти ли ще дойдеш да си искаш Рапунцел от тук, ли? Рапунцел! Не. Не. Няма начин от тук. Не, вземи някоя англичанка, такова, не дай да се тръгне. Англичанка ли каза? Окей. Това беше яко. Стоп! Добре, спирам. Да кажем нещо за това, че не знам какво е. Мисля, че... Всъщност и аз не знам. Какво е? Нещо за вино е това. Да. Пише. Така пише. Пише краси, което е вино на гръцки, така че означава, че е за вино. Краси, всички обичат краси.
Не, аз не обичам кръст. Добре, обичам вече. Чакай, може ли да съм Спайдерман? Окей, не видях нищо. Видях малко, обаче не беше толкова сяко, защото не видях целият експириенс. Та-дам! Та-да, Маджик. Сега отиваме на заведение, което е точно до замъка. Замъка се намира Колоси До това заведение. в английската част. А сега ще ви покажем разстоянието на заведението от замъка и ще оценим и храната. Покажи замъка. И така, нека пренасяме. Телефон. Така, ние сме вече в заведението до Касъла. Не е много разнообразно менюто, като на предното заведение, но пък нека да им дадем шанс да видим как ще е вкусът. И да видим накрая цените как ще са. Cheers!